Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Днес ще ви покажа какъв пазар направих наскоро от Лили. Той съдържа изцяло козметика за тялото и малко за дома. Ако ви е интересно да видите какво взех след последния ни пазар, продължавайте да гледате. Пазарът се състои от ето тази огромна тежка чанта, която е наистина много голяма. Сега искам да кажа, че предварително това не е спонсорирано от Лили Дрогери. Пазарувах всичко от техен физически магазин. Бях в София и просто реших, че ще вляза, тъй като ми бяха засвършвали повечето от нещата и реших отново да заредя. Аз обичам винаги да презареждам с доста големи количества от всяко нещо, защото не ходиме всеки ден в София или всяка седмица и когато ходим, гледаме да си напазаруваме нещата, които най-често използваме в по-големи количества и леко се позапасяваме, понякога излизаме извън контрол, но това са просто подробности. Всичко, което ще видите беше с намалена цена, което ми спести доста пари. Имаше много намаления. Всеки месец пускат определени продукти на определена цена, на по-ниска и аз всичко, което взех е от тези намаления. Ще започна с продуктите, които взех за Калин. Те са няколко. Всъщност са 3 различни категории, но са по доста бройки от всяка категория. Първото нещо, с което му взех е 5 дезодоранта. Извинявам се, 6 дезодоранта против изпотяване, като той обича да се цика след всяка баня, за всяко излизане. Просто много ги ползва като цяло. Като взех няколко различни вида и всеки е различен. Първият е този на Гарниер, зеленичкия, Extreme Protection, 72 часа. Всъщност, извинявам се, не Гарниер, а Гарние. Всъщност така се произнася името на марката. Още един взех отново на марката Гарние, само че този е с магнезиум Ultra Dry. Отново е 72 часа защита. Следващия, който взех е този на Nivea Deep Black Carbon. Този е 48 часа защита. Още един на Nivea, отново от серията Deep Black Carbon, но този е синичък. Този всъщност беше черния, този е синия. Можете да видите за сравнение. И отново още един имаме всъщност на Nivea, който е Black and White Invisible. Той е отново за 48 часа защита. Още един на Nivea, Active Energy, който всъщност в момента използва. 72 часа е защитата от него. Всъщност това са всички дезодоранти. Имаме 2 на Гарниер и 4 на Nivea. Продължаваме с следващото нещо, което взех за него, е един голям шампуан на Sayas, който шампуан е Clean and Cool, от рециклирана пластмаса опаковката и е в размер на 440 мл, доста голяма разфасовка. Ще му стигне за доста време за напред. Следващото нещо, което взех, отново всъщност то е за баня, за тяло, сапуните на DAF. Супер много ги харесваме и първо имат супер готин аромат и много хубаво измиват, кожата остава хидратирана, не я изсушават като повечето сапуни и сме много доволни. Взех всъщност колко сапуна са? 5 сапуна, като имаме 2 от този, което е с ванилия. Супер хубаво мирише, този му е един от любимите. Имаме 2 с ванилия. Следващия сапун, който имаме, е розовичкия. След това имаме синия сапун. И последния е ето този. 5 сапуна. Следващото нещо, което взех отново за дома, е един огромен, ама наистина огромен,
течен сапун. До сега не съм го взимала този. В супер голяма разфасовка и е литър и половина с аромат на орхидея. Дори не съм го отворила все още, за да го помириша. Имаме още от стария ни течен сапун, който използваме. Нещо, което взех е за себе си вече. Едното, също те са 3 неща. Едното е тази маска, отново на Garnier, с кокос и е шит маска, като има хиалуронова киселина и кокосово мляко. Тази маска подхранва и хидратира кожата. Следващото нещо, което си взех отново на марката Garnier, е техният Body Butter, Body Superfood. Като аз избрах ароматът с какао и серамиди. Много хубаво мирише. Това вече съм го пробвала няколко пъти. И е просто аромата уникален. Задържа се много време на кожата. След това кожата е много мека, хидратирана. Уха е много хубаво. Препоръчвам ви го, ако обичате какао, да я пробвате. Това, което също ми направи огромно впечатление, е, че не след 1-2 часа при аромата да изчезне, той се задържа буквално до следващата баня и през цялото време кожата ви е хидратирана, уха е перфектно. Просто много добър. Бях всъщност доста предубедена за този продукт, но останах супер изненадана и доволна от него. Следното нещо, което взех, е коректорът на Maybelline, който е Instant Eraser, като в момента го имам в цвят 00, но ми е супер светъл и реших да го взема в цвят 01. Още не съм го пробвала, трябва да го пробвам и ще ви кажа дали този път поне съм си оцелила цвета. Другия ми е супер светъл в момента, както казах, дори за зоната под очите за озаряване не е моя цвят. Ще видим с този как ще се разберем. Това бяха всички нови продукти, които съм купила за дома и за тялото. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако то ви е харесало, харесайте го, абонирайте се за канала ми, ако все още не сте. До скоро и до следващия път!